Васил Валев е тук при мен от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Благодарим на господин Явор Божанков за включването. Господин Велев, здравейте. Здравейте. Сега, имаме политически неразбори, политически сблъсъци по геополитически теми. Същевременно обаче икономическите последици те си вървят, инфлацията си върви. Не знам дали има известно успокояване, вие ще ми кажете, но бизнеса в момента със сигурност гледа към новите законотворци 240 и евентуално създаването на редовен кабинет. БСП, Явор Божанков, насочи вниманието на всички към бюджета. Основният въпрос, който наистина този парламент, дори и да му е кратък живота, трябва да свърши като задача. Какво искате от новите управляващи? Всъщност, които ги няма все още. Нови управляващи няма. Новите законотворци, да го кажа така. Има служебен кабинет, който се справя не лошо. Определено по-добре от предходния кабинет. Това проличава в много сфери, включително в енергетиката. Определено дневния ред на политиците се разминава с дневния ред на гражданите, на избирателите, на бизнеса, на домакинствата, въобще на живия живот. Ето защо ние ще инициираме такива срещи с парламентарните групи. Даже първата от тях е насрочена за понеделник с партията Български възход на господин Янев. В понеделник имате среща с Стефан Янев, Български възход. Да, добре. В парламента. Ще поканим и другите парламентарни групи на такива срещи. А срещите са инициирани от вас? Не от политическите формации? Специално с Български възход. Тя беше предвидена още преди изборите. Така. Имахме предизборна среща и се събрахме да направим и след избор. С останалите партии и коалиции ще инициираме такива срещи другата седмица. Пак повтарям, защото нашия дневен ред е много различен от тяхния, определено. Българските граждани и българските предприятия се интересуват от съвсем други. От решаването на съвсем други проблеми. А относно проблемите, които обсъждат политиците, мнението на избирателите добре, е различно. Предполагаме, че започват корекции от срещи. Мнението на избирателите е еднакво по повод на свръхвисоките цени на енергията, по повод на високата инфлация, по повод на идващата рецесия в Европейския съюз и по повод на идващата зима и безпомощността на политическите партии за адекватни решения. Искам да ви питам какви са конкретните неща, които вие ще настоявате да бъдат поместени в следващата бюджетна рамка. И дали говорим за разширяване на компенсациите, дали говорим за таван на цените, за които вече говорят политическите формации, като БСП и Продължаваме промяната. Конкретно. На 6 октомври Съвета на Европа прие регламент относно спешна намеса за справяне с високите цени на енергията. Така. 6 Какво значи това? Буквално да. Преди няколко дни. Преди 6 дни. 7. За справяне с високите цени на енергията. Тоест всякакви такива безразсъдни и глупави лозунги от сорта на това бизнес трябва да се приспособи към свръхвисоките цени, очевидно са неуместни. Защото даже Европейския съвет разбра, че приспособяване към свръхвисоките цени означава бизнеса да се изнесе от Европа. Той, между прочим, започна да го прави. По-скоро ускори темпото, с което го прави вече много години. Този регламент създава правна рамка, която позволява на държавите членки, съобразявайки се с местните особености, в много широк диапазон да вземат мерки. Мярката, която ние имаме и е до края на годината, всъщност следва да бъде удължена до средата на следващата. Това повелява регламента и надградена, а не влошена. И в тази насока и вчера имаше заседание на кризисния щаб работно предварително за обсъждане на някои идеи на Министерство на енергетиката, които бизнеса ги отхвърли категорично. Просто ги бракува и ние имаме ангажимент до вторник, до края на деня, да дадем нашите предложения в тази насока. Да, кажете ми конкретно вашите предложения и припознавате ли позиционирането на таван на цените на газа, например?
Нашите предложения са българските потребители да имат сравними конкурентни цени на електроенергията с потребителите в останалите страни на Европейския съюз. Говорим за тока в случая. Говорим добре за електроенергията, говорим и за газа. За електроенергията това е лесно постижимо, тъй като себестойността на микса на електроенергията, произвеждана в България, е значително по-ниска от средната в Европа. Значително по-ниска. Тоест ние лесно може да изпълним тази задача, ако не се опитваме да задържим свръхприходи в енергетиката, за да може някои хора да си ги напълнат по джобовете сега или утре, които не могат днес, те ги слагат във фондове, за да могат утре да го направят това. Тоест регламента повелява тези неочаквани приходи, свръхприходи, които са паднали от небето в резултат на сбъркания фундаментално дизайн на пазара на едро в Европа. Обръщам внимание, че в Съединените американски щати дизайна на пазара въобще не е такъв. Там е много по-регулиран пазар. Нещо повече, този регламент на практика позволява въвеждането на регулиран пазар за малките и средни предприятия. Това са над 99% от потребителите на свободния пазар. Ние може да въведем регулиран пазар такъв, какъвто е за бита, въз основа на регламента за всички, с изключение на 750 предприятия, които вече, за които да действат мерките за компенсиране на свръхвисоките цени. Трябва ли да има някакви критерии за бизнеса, кой бизнес да получава в крайна сметка компенсации и кой не? Защото сте така уязвими по линия на печеливши дружества, които са компенсирани с така пари от държавата, със средства от държавата, а пък заплатите на хората и на служителите на фона на инфлацията не мърдат. Това е другата откровенна глупост, която се тиражира и повтаря много хора като папагали без да вникват. Говорим за справедливи цени. Цените са изкривени, те са свръхвисоки, те са несправедливи. Печалбите на производителите са стотици проценти. Ама държавата проценти. Нали ви компенсира? За това ние говорим за изправяне на изкривения пазар. А не говорим за помощи, за да разсъждаваме кой има право на помощи и кой не. Става дума за нормализиране на цените. Оттам насетне вече енергоинтензивната индустрия в Европа се ползва с преференции. Добре, оттам насетне госпожа Ваня Григорова, от енергийно бедните граждани се ползват с социални помощи. Ваня Григорова от КТ Подкрепа в ефира ни с Българската стопанска камара, господин Щерьо Ножаров беше така до нея. А попита с бизнеса с какво се реформира. Получава компенсации от държавата за високите цени на електроенергията. С какво обаче се реформира? С какво обаче помага на своите служители в ситуация на доста висока инфлация? След компенсации бизнеса у нас получава три пъти по-висока цена на електроенергията, отколкото е цената за бита след компенсации. И с 25% по-висока цена, отколкото е средната в Европейския съюз за малките и средни предприятия. И два пъти по-високо, отколкото е цената, по която се снабдяват електроинтензивните индустрии в Европа. Това е в Европа. В Америка е още разделено на две. Компенсациите, които са у нас, водят до цени, които са над средноевропейските на електроенергията. Това трябва много добре да се разбере. И ние не говорим за намаляване на компенсациите, т.е. за увеличаване на цените на електроенергия, а говорим за диференциране по посока на електроинтензивната индустрия, тези цени да се намалят още. И затова има възможности, защото миксът при нас е от порядъка на под 80 евро за мегават час. Добре, господин Велев. Не 180, а 80. Повишава ли бизнеса доходите на своите служители? Възнаграждението? Разбира се, че ги повишава. Средната заплата, има статистика, тя расте горе-долу с темповете на инфлация. Разбира се, картината е различна. Някъде два пъти повече от инфлацията, някъде по-малко от инфлация. За да има ръст в икономиката, трябва да има конкурентни цени на енергията, подкрепа за инвестициите, намаляване на бюрокрацията. Това сме... И с едно изречение, понеже сме на финала на нашия разговор, очевидно утре започват срещите на бизнеса, утре, глупости говоря, другата седмица започват срещите между бизнеса и различните политически формации. Съмнявам се да са само с Български възход, затова казвам с останалите политически формации.
В едно изречение, какво ще им кажете? Ще им кажем да се постараят да бъдат на висотата на отговорностите, които времето изисква от тях, защото те са на път да фалират държавата вследствие на популизма, който шества. И ако ще се прави отново предизборен бюджет, по-добре да няма въобще бюджет за следващата година, да има за първите 3 месеца таван на разходите и след следващите избори отговорно управление да направи бюджет. Защото виждате, вече държавата не може да взима заеми. Ние, ако нищо не променим за до година, само въз основа на вече взетите в резултат на популизма решения от предишното Народно събрание, ние ще имаме близо 12 милиарда дефицит. Тоест трябва да вземем 12 милиарда кредити, за да покрием този дефицит. А ние не успяваме да вземем 200 милиона. Влизаме в още една тема, която вчера обсъждахме в предаването. Затова задава ли се дългова криза. Благодаря ви, господин Велев. Ще проследим всичките срещи на бизнеса с политическите формации, представени в 48-то Народно събрание. А сега отиваме към една друга тема. Хотелиери по морето предупреждават за прииждане на нова вълна бежанци от Украйна след последното развитие на военните действия там. Според хотелиерите, местните хотели имат капацитет да посрещнат и тази вълна, но имат и някои притеснения относно програмата за хуманитарно подпомагане на украинските бежанци. С повече подробности обаче включваме сега Цеца Алексова. Цеци, здравей! Здравей, Лори! Точно така, хотелиерите в Слънчев бряг отново напомнят за това,